Христо Йорданов, състезател по ММА, бокс, кикбокс и всякакви бойни спортове. Това е нашата зала. Искам да се обърна към господин Болен Сидеров, който в медийното пространство се изявява като голям мъжкар. Просто искам това мъжество да го дойде в някаква спортна зала, като нашата, които тренират тези деца, да се избере един от тях, който пожелае, и да видим колко е мъж, защото на мен е по-достойно, примерно, да си показвам какво мога на този човек. Ела това да ги видите, това са малки деца, бутерчета. Която те провеждат всеки ден. Господин Сидеров, престанете се, излагайте по училища, университети и така нататък. Защото накрая ще ми писне на народа до духа и не знам какво ще случи.